Пари! Вижте. Духай, айде, духай. Браво! Силно, силно. Още силно. Още силно. Айде, още силно. Да, разчикай. Айде, бе! Браво! Браво! Ау, какво да правил се? Духнал. Интересно ме как се скрива и пак се запалва. Нямаше, аз исках да намеря от тези, дето не гаснещите. Дето лучше огасеш и тя пак да го споменява. Ама нямаше такива. Само дай на заднимка и Да, Браво! Браво!